Ако ви е писнало да преминавате от вирус в вирус и да купувате тонове лекарства от аптеката, спрете за секунда и помислете. Има и друг начин. Коластрата е първото мляко, което майката природа дава. Интересен факт е, че коластрата съдържа до 20 пъти повече имунни фактори от човешката и е напълно съвместима с нашия организъм. Тя не просто засилва имунитета, тя се грижи и за стомаха, където знаем, че се намира над 70% от нашия имунитет. Защитете семейството си по напълно естествен и натурален начин. За повече информация съм на среща. А ние вкъщи използваме коластрата ежедневно за профилактика, а в периодите на разболявания или ако някой нещо се поразклати с гърлото или се появи кашлица, си правим една специална кашичка от домашни продукти. За нея също мога да ви разкажа на лично съобщение.